Вие сте кмет от ДПС, мюсюлманин, който построи един много голям християнски храм. Няма начин тогава да не ви попитам и да не ви помоля за коментар за събитията, които включително в ще се случват и на много други места, така с противопоставяне между християни и мюсюлмани, относно строеж на молитвени храмове, относно политизирането на самия проблем. Просто искам да ви помоля за коментар. Аз искам да започна с това, че... Пак казвам, питаме, защото при вас пак виждаме явни резултати, че ето вие сте кмет на ДПС, пак повтарям, мюсюлмани, който е тук срещу нас е един от най-големите храмове християнски. По същия начин се отнасяте и към мюсюлманите. Къде е тайната? За мен... Може би се налага да давате някакво ново клишето е етнически проблеми, етническо напрежение. Моята община не съществува такива неща и това е... Коя е тайната? Да, за мен е така, вече тази дума не ми се иска много да я употребявам. Някои дори се опитаха след събитията в селото да кажат пак, че веднага да завъртат етническа ветата. Няма такива проблеми в момента. Мисля, че в България този проблем не съществува, но още повече в общината. Смятам, че и в Гоцеделчевския регион няма такъв проблем. Няма как да възникнат напрежение между обикновените хора, мюсюлмани, християни, които ще да са турци, роми, при нас. Защото ние трайно сме стъпили на човешките взаимоотношения. Когато ти отиваш еднакво да строиш християнски храм и да строиш мюсюлмански храм и отиваш и казваш на циганите "Сокерес, добър ден" и нещо друго, няма как да има етническо напрежение. Етническото напрежение се задава от високо, от главата. Когато главата добре парира и не само парира, а развива процеса на заедност, няма как да има проблем етнически. Процесът на заедност е изключително важен. Този термин малко така отбягва от защото виждам, че ваши приказките на политиците могат да се оправят с този проблем, а вие имате някаква тайна. Може би мисленето, това мислене, което... Първо мисленето. Второ, реалните стъпки. От 1999 година в община Гърмен работи кмет, който е помак. Аз не се притеснявам да ръка тази дума. В 100% християнско село. Където винаги един заместник кмет е християнин. По принцип. Въпреки че съм имал така опоненти по този въпрос. Един заместник кмет винаги е християнин. 50 на 50 в общината работят християни и мюсюлмани. Независимо, че мюсюлманската общност е малко по-многобройна, но тъй като кметът е мюсюлманин, трябва да балансира в друга посока. На половината да са християни и мюсюлмани. Почти във всяка стая има християни и мюсюлмани. Приятели, близки семейства се станат. Няма как тук да се породи етническо напрежение. При този принцип на работа. Когато гледаш еднакво към всички населени места, и резултатите показват това, което аз говоря. В Гърмен, както споменах, 100% християнско село, много пъти гласуваха с бюлетината за ДПС, за тяхна баша. Което показва, че принципите, които съм си поставил, ги следвам, изпълнявам и хората имат доверие. От тази гледна точка, при нас вече може да се каже, че етническият проблем е клише. Проблема на Гоцеделчев, смятам, че горе-долу стоят нещата така. Като изключиме отделни моментни състояния на нервност и оттам на пораждане на някакво напрежение. Както в случая с мюсюлманския храм в Гоцеделчев. Много е важно политиците да задават тематиката, проблема, ама чисто политически и с много голямо култура и възпитание към хората. Когато липсва диалог, когато липсват комуникации между различните и неправилно понасяне информацията, възникват проблеми, за които отговорността е на политиците. Хората разсъждават на малко по-ниско ниво. Те казват, да, ние искаме храм. Другите казват, да, и ние искаме храм. А когато политиците го поднесат това искане неправилно, или когато го изкривят, или когато няма диалог, или когато няма компромиси в едната страна, или задкулисни действия, защото ескалират. Трябва, когато има такъв проблем, трябва да напипаш интереса на хората, пулса, това, което тях най-много ги касае и ги тормози. Да речеме, събираш пари за нещо някъде, перфектен си по отношение на отчетност, честност, човещина, обаче събираш пари. Тъй като обществото е много чувствително на темата пара,
Ако ти на следващия ден не отчетеш публично и не кажеш какво си събрал, за какво си ги покачал, казваш ли, ти си уличен в корупция. Неминуемо, това е психологията на хората. Когато покажеш всичко черно на бяло на следващия ден по най-бързи начин, на следващата седмица, пред хората, ясно, с отчети, с доказателства, няма съмнение. Същото е в храма. Когато си внесъл документи, искаш джамия, каква джамия искаш? С минарета, без минарета, с уредби, без уредби, кой ще е отговорен, кой ще стопанисва, кой ще строи, кой ще подпише, кой ще разреши. Когато това всичко е показано публично, няма как да има напрежение. Напрежението идва от 50-50, дано нали? Някой си вземе полука от тази лекция, защото така това е лекция, в която някой трябва да си хвърли записки. Това са моите принципи. Аз нямам претенции да съм построил храма в Гърмен, но имам претенции да съм помогнал изключително много. Аз знам. Във време, в което Гърмен не беше храм. Гърмен, които са ни казвали. Смятам, че това е нещо, което изигра, ама изключително голяма роля за уважението на гърмели към мен. Аз смятам, че имал съм сигурно и шанс да напипам точно техния проблем. И да го реша, разбира се, да помогна за неговото решение. Да, сигурно управлението не е шега работа, между другото, и не е работа на всеки. Не е работа на всеки, да. Нека да не звучи като самохвалство, но както аз нямам претенции да мога да лепя фаянс. Как да стане? От сега до утре да ги гледам и да ги съмъча не може. Същото е с управлението. Управлението трябва да идва човек отвътре. Първо трябва да имаш изключително голямо желание, второ трябва изключително много да се ръководиш от обществения интерес. Всеки има личен интерес. Несъмнено. Но общественият интерес трябва да е на много високо ниво, тогава идва и личния интерес. Имаш семейство, имаш деца, имаш внуци, трябва и те да живеят, и те да едат, и те да имат бизнес, и те да се развиват. Но общественият интерес, когато го поставиш на високо стъпало, никой не ти гледа личния интерес. Следено ще липсите на гърмели, като станете на време представите. Да сме живи и здрави. Гърмен е част от България. Ние искаме България да се развива. Развива ли се България, ще се развива и Гърмен, въпреки че малко принципите трябва да са обратно. Първо трябва да се развиват общините, после държавата. Идеален принцип. Мете, благодаря за това интервю. Аз благодаря. Живи и здрави. Живи и здрави. Пишете, когато се наложи, пак ще коментираме, подписка ще коментираме. Личен план ще коментираме. Личният план, това ще